при по-малки дървета. Той помага дървото да падне в желаната посока и да не притисне шината на триона. Нека да видим как се постъпва с по-голямо дърво. Както и в предишния случай, първо подсигурявате добра работна обстановка. Може да се наложи да отстраните някои клони от долната част на ствола. Най-безопасно това се прави, като режете отгоре надолу, като ствола на дървото остава между вас и триона. Никога не режете клони, намиращи се по-високо от рамото ви. Ако дървото е с надземни корени, ще ви е по-лесно, ако първо ги отстраните. При големи дървета шината е по-къса от диаметъра на стъблото, така че се налага малко по-сложна техника на отсичане. Ако не сте особено опитен, разумно е да ви помогне някой, който има опит. Тъй като шината е по-къса от стъблото, ще трябва да довършите засека от към другата страна. Внимавайте новите срезове да се срещнат колкото се може по-точно с старите. Това, което ще направите сега, се нарича рязане в дълбочина. С пълна газ започнете да вкарвате долната част на върха на шината вътре в стеблото, точно зад мястото, където ще бъде защитната ивица. Внимавайте да не докосвате дървото с горната част на върха на шината. Когато върхът на триона навлезе малко в стъблото, внимателно извъртете триона, докато застане успоредно на насочващия засек. Натиснете шината в дървото. След това режете малко, отдалечавайки се от защитната ивица, приблизително на разстояние ширината на шината. По този начин ще избегнете срязване на ивицата при завъртването на триона. Режете внимателно около ствола. Когато преминете средата, вкарайте един повалящ клин, който е подходящ инструмент при големи дървета. Продължавайте да режете, докато шината застане успоредно на насочващия засек резка от другата страна. При загнило дърво бъдете извънредно предпазлив и ако не сте много опитен, по-добре потърсете помощ от някой, който има опит. Ако стволът изглежда увреден или неестествен, е възможно да има загниване. Изгнилата част на дървото е отцветена и гъбеста на пипане. Тъй като дървото отслабва при гниене, за по-сигурно направете по-голям шарнир. Трябва да потърсите помощ от по-опитен човек, и ако дървото се закачи при падането. Но не го оставайте без надзор, докато повикате помощ. Сега е време да окастрим клоните. Работете спокойно и методично, за да избегнете откат. Постарайте се да нагласите стъблото така, че да работите на височина между кръста и коленете. Стойте отляво на стъблото и работете от основата на дървото нагоре. Застанете стабилно, с разкрачени крака и дръжте триона близо до тялото си. Работете както с горната, така и с долната част на шината и винаги гледайте трионът да се опира върху стъблото или върху бедрото ви. Внимавайте да не докосвате клони с горната част на върха на шината. Премествайте се само когато стъблото е между вас и шината на триона. Клоните в горната част на стъблото могат да бъдат отрязани с трион, плъзгащ се по стъблото. Ако сте на добра работна височина, можете да режете клоните в долната част на стъблото едновременно с останалите. При дърво с големи клони може да се случи така, че те да са под голямо напрежение. В този случай трябва рязането им да започне отвън и в посока навътре към стъблото. За да намалите риска шината да се заплете в клоните, дръжте я във вертикално положение. Ако клонът е много дебел, може да се наложи да го режете от двете страни. Обърнете внимание на посоката на напрежение на клоните, за да ги режете от към правилната страна. В противен случай има опасност триона да се заклещи. Ако дървото е паднало на земята, то клоните отдолу ще трябва да почакат, докато свършите с другите и го обърнете на другата страна.
Работете внимателно, когато стъблото е близо до земята, защото тогава има голяма опасност да докоснете нещо с върха на шината, което ще причини откат. Сега пристъпваме към напречното рязане. Преди да започнете, огледайте внимателно дървото, особено ако е с дебел ствол. Първо се постарайте да разберете на къде е напрегнато. Наблюдавайте реакцията на ствола, когато започнете рязането. Може да не сте преценили добре напрежението му. Стойте встрани от мястото на рязане, защото стъблото може да отскочи в момента на срязването. Ако теренът е с наклон, никога не заставайте от долната страна на дървото. Ако дървото лежи така, че напрежението е отгоре, започнете рязането от към горната част. Срежете ствола до около 1/3 от дебелината или докато шината започне да се прищипва. След това режете отдолу, така че да срещнете първия срез. В случай, че дървото е разположено така, че напрежението идва отдолу, действайте по обратния начин. Започнете с рязане отдолу до около 1/3 от дебелината на ствола или докато той започне да прищипва шината. След това режете отгоре, така че да срещнете първия срез. Ако шината се заклещи, не се опитвайте да я измъкнете. Вместо това спрете двигателя и размърдайте дървото, за да освободите шината. Когато свършите, е добре да огледате триона, за да сте сигурни, че е здрав и работи нормално и е готов за работа. Необходимата поддръжка на триона зависи естествено от честотата на ползването му. Заточването на веригата е съществен елемент от поддръжката на триона, но не е трудно, ако ползвате инструкциите и оборудването на Husqvarna. Най-лесно е, ако заточвате сравнително често веригата. Закрепете триона неподвижно. Застоборете веригата, като активирате спирачката. Започнете с режещите зъби. Поставете шаблона за заточване върху веригата, така че стрелките да сочат към върха на шината. Поставете пилата под прав ъгъл към ролерите. Заточвайте всеки втори зъб с равномерни и стласкващи движения. След това обърнете триона на другата страна и заточете останалите режещи зъби. След всеки 3 заточвания проверете и при нужда намалете ограничителите на стружката с плоска пила. Дръжте здраво с едната ръка шаблона за заточване. Изберете твърдо или меко в зависимост от това какъв е типа дърво, който обикновено режете. Отнемайте от височината на ограничителя на стружката, докато пилата опре до шаблона. Когато най-дългата част на режещия зъб се скъси до 4 мм, веригата трябва да се смени. Свалете шината и поставете нова верига. Внимателно регулирайте обтягането. Ако веригата е хлабава, тя може да изскочи. Ако е прекалено обтегната, ще износи шината. Би трябвало да можете да вдигнете веригата до приблизително 1 см от шината и да я придърпвате лесно с ръка. Има и няколко части, които се нуждаят от периодично почистване. Свалете спирачния капак и почистете лентата на спирачката на веригата. От време на време трябва да почиствате и шината. Свалете капака на цилиндъра и измийте въздушния филтър. Ако е необходимо, почистете охлаждащите ребра и входа за въздуха. Периодично проверявайте чистотата на охлаждащите перки, за да подсигурите доброто охлаждане на двигателя. Периодично трябва да се проверяват и други системи, за да е сигурно, че функционират нормално. По-специално се отнася за спирачката на веригата, лостът на гъста и уловителят на веригата. Уверете се също, че отворът за смазване на веригата не е запушен и водещото колело е здраво и не е износено. Проверете дали всички болтове и гайки са добре затегнати. Още по въпроса за обслужването ще прочетете в наръчника за ползване на триона. Надяваме се да сте научили как се работи правилно с моторен трион. На пръв поглед има доста неща за усвояване, но с малка практика бързо ще добиете сръчност.
Гледайте в началото да имате опитен човек до себе си и изучете ръководството за потребители и ръководството на Husqvarna за методите на работа с моторен трион. Надяваме се да ползвате триона си с удоволствие и да оставате удовлетворени от резултатите от вашия труд.